И така, здравейте хора, аз съм MFS Gaming и днес ще започнем първата на Евро 2016. Ще започнем с отборът на Франция. На вратата ще сложим Hugo Lloris. И как ни е тук? Така. И ние Бензема, Валбуена, Сисоко, Матуиди, Шнайдерлин. Само Шнайдерлин, защото... Аха. Ще ги оправим. Димитър Пает. Тук Бел го няма в момента. И така, нека започнем с първият матч. И така, ето ни на Олд Трафорд, Уелс също Франция. Карем Бензема с капитанската лента, Лорис зад него. Ето ги двата отбора. Бензема, Лорис, Сако, Саня, Евра. Доста обширен състав. Имам атаката ми е доста голяма, ето ги началото на матча. Пар, шанс за Уелс, топката бе пресечен. Грешен пас. Коронуалис. Варан, отнема топката. Топката излезе, което е неприятно. Матуиди сега. Шанс Матуиди. Грешен пас към Бензема. Мидълтън. Шанс. Топката към Морис. Той изчиства. Напред. Топката отново владение на Уелс, но не за дълго. Ще използвам бързината на Гризман, тъй ситуация. Валбуена. Валбуена губи топката и сега шанс за нещо по-опасно. Шнайдерлин. Не успя да отнеме топката. Пресирани са уелсците. Оу, фал. Тук ще има фал. За Франция. Недалече 23 метра. Кой ще изпълнява този фал? Много безпълнителен е Валбуена. И с Валбуена ще стреля с Валбуена. Май поседи. Изстрена Валбуена! Гол! Ето това е. Това е Валбуена. Валбуена и резултатът е открит. Виждате изстрелът на Валбуена. Какъв гол само, какъв гол. Никакъв шанс за вратарят на Уелс. Никакъв шанс. Страхотен изстрел на Валбуена. Оф, какво правя въпрос? Тези чувстват открит за Франция в 23-та минута. Отново Валбуена за Бензема, пас е пресечен. Пас към Пар. Пар губи топката от Бакари Саня. Саня за Валбуена. Валбуена питва пас към бързият. Гризман, но са шанс за Уелс. Дали ще има центриране тук? Пътя се врат, добре.
Успява легендата на Манчестър път се събра. Изстрел! Страхотна месна Хюго Лорис и ъгов удар. Центриране, там е Варан. За нов шанс изстрел! Оу, колко близо мина този удар на Кейн. Колко близо мина. Тази топка, ако беше попаднал в вратата, Лорис нямаше да я види. Сиско, извинете. Вау, Буено. Бензема. Истина Бензема. Гол лови. Варан сега. Опит спас към Буено, пресечен той. Бил се пресил назад и ето крън първа част. Сега ще пусна в игра Димитри Пайет. Ще сложи като атаки Мидафо. Също и Пао Погба ще пусна в игра. В атака ще сложи Гигнат. Така ще иде за втората част. С Пайет, Погба и Гинец. Вълбен. Добре се махна на Вълбена. Центрирана на Вълбена. Града! Погба 2-0. 2-0 Пао Погба. 50 минута Пао Погба по резултата 2-0 за Франция. Кейн. Опит за извеш пас към Медълтън. Пресечен. Гинец греши с подаването Гинец. Кронслав. О, какъв пас на Кронслав. Изстрел! Спасяване. Спасяване на Хуго Лорис. Страхотно Лорис от тази среща. За дълъг пас за Гризман. Той стига топката. Гризман. Опит да изведе Димитри Пайет. Мидълтън. Да мотне топка на Мидълтън, но не за дълго. Но Мидълтън. Ева също него. Кейн. Кейн за Красуалис. Пас! Отново Хюго Лорис. Хюго Лорис ни спасява до тук. Кейн за Балилио влиза. Страхотен мач за Хюго Лорис. На сега Лофан. Саня отнема и подава към Вълбен. Саня. На Саня изстрел. Гиняк. 3-0. Шътна от тук. Пас към Саня. Саня имаше празно пространство пред него и центрирането. За Джиният остана само да отбележи. На 6 минута матч приключва за Уелс. Погба. Прав.
правя за село Вайч. И това беше също, дами и господа. Харесайте, коментирайте и споделяйте това видео. И ще се видим във втория епизод.